Здравейте! Току-що открих поредния закътан римски мост. Ето тук пейзажа как е. Ето го и самия мост. Ето го установката. Зидовете. Височко е. Автентично. То нито е реставриран, нито нищо. На места има някакви са по-поддържани. Много е закътан. Едва го намерих. Ето го и самия мост. Опа! Сега че някоя змия да не изкочи тук. Закътано красиво местенце. Тук е крепост е мала наблизо. Кале. Нали, Кале е общо казвам, крепост някаква. Но няма се катера, защото достатъчно тук вървях. Тия жеги няма как. И той още... той е тръгнал. Това мост тук е тръгнал, его. Почнава с соличе. Още малко и може да... Да. Иначе ето това тук всичко е камък, тук е подсилено. Ама тук е станало тая работа. Да. Слънцето жарко напичи. Да. Единствено тия тук е това тук някога са били високи тук като преградни тия мостове как и на Дяволския мост и другия тия обаче тук ето това се руши. Да, то се личат. Как са се изронили, са били високи. Тук било е хубаво някога, ама някога. Поредното закътано място.
А там по-надолу едни кучета имаше. Пазиха там нещо по-ниското. Ма без хора, нямаше нищо. Именно обградиха. Имаше и по-малки, имаше и голями. Добре, че запазих самообладание. До краката ми джавка ми штрака зъбите дозад до прасеца. Не ми засевте. В казармата в Грудово, част от казармата, да. Така вечерта, като излизах. И там до Грудово беше циганската махала. И там имаше такива пуснати кучета. През нощта. И цялата махала кучетата, 20 кучета или колко беха там. Много глутници. И помня как така пак ме обградиха и штракат ония зъби. Зъбът се ръмжат, штракат. Обаче Бог да го прости, бащата ми е казал, вървиш и все едно, че няма никой. Така и направих. Вървя си спокойно, нито се забързам, нито забавям, нито се озъртам, нито ритам, нито нищо. Сега, че не ги забелязвам. Штракаха с зъби до самия крак. Там поне бех с кубинки. Те имат навик глезена да хапат, нали някой. Можеше да ме спаси, ако евентуално беха ме захапали, обаче така и ниц нима сега. После вече се свикнаха с мен, казах да излизам вече всеки път така. Но тук са идеята е, че тия ме наобградиха и можеше да ме нахапат, ако беха го решили. И сега на връщане аз се чудя какво да правя. Да взимам да прелитам ли, да се пробвам да летя ли. Не знам. Ще видим какво ще правя. Ще сменявам някакси маршрут. Нямам намерение да рискувам пак. Да ме нахапат да... Това божа работа, ама... Иначе тук не е лошо. Спокойствие, водичката тече. Тук в момента дойдох на сянка. Тук може да си сложиш едно шезлонче и да си почиваш или една масичка и с студени питиета и да си поркаш. Супер. Добре. Ами, това е поредния мост, който колко още години ще издържи. Божа работа, ама до сега издържал, може и още, ама според зависи. Един път там починава ли е, май ще замине. Така е. Сега трябва лека по лека да се придвижвам към ниското. Умишлено си оставям там колата. Можех, не баш до тук, да можех на половината път с колата, не исках. Така малко да се върви пеша повече. Няма да е дръмяскам тук по тия пътища. Това е. Тук най-вероятно малко се лигосвам сега в момента. Ще да кажа една щуртия. Максимус от филма Гладиатора тук мина. Кога си отиваш към тях? По този мост. По този мост та до тях. Да, Максимус. Да. Гладиатора. Добре. Може да не е Максимус, но Спартак поне е наш човек. Добре. Айде, чао за сега. Това е.